Романа "В сянката на Оргот" е вече готов за онлайн поръчки. Вземи своето копие сега и получи разделител към книгата, подпис от автора и дигитални подписани илюстрации специално за теб. Поръчката си можеш да направиш както от сайта на издателство Burapaper, така можеш просто да пишеш коментар под видеото с данни за доставка или лично съобщение към нас отново с твоите данни за доставка. Като това, което ще намериш между кориците, накратко е едно бурно приплитане от история, митология и фентази. Като това, което можеш да разгледаш по-в дълбочина във връзка с романа, е в сайтовете и в социалните мрежи на издателство Burapaper, където имаме цяло интервю с автора Станимир Миров, който подробно обяснява какво представлява съдържанието на романа и какво ще намериш вътре в него. Като освен самия текст на книгата, главите и както и всичко друго във всяка книга, вътре в книгата има няколко географски карти, които много лесно изясняват самия свят в книгата, местоположението на нещата, племената, народите, къде се намират, откъде на къде се движат. Като въпросните географски карти са изключително полезни, за да можеш много по-лесно да навлезеш в текста, в историята и да разбереш всичко, което автора Станимир Миров иска да поясни чрез своя роман. Като "В сянката на Оргот" е само първата част от обширен епос, наречен "Легенда за бронз и желязо". Отново казвам, че поръчката можеш да направиш както от сайта на издателството, така просто като коментар или лично съобщение в социалните мрежи. Очакваме те!